Допускам, че някой от вас също се занимава с подобни неща, че поздравление за това. Да. Супер. Когато говорихме за тази презентация, предложиха ми да направя нещо и да говоря за нещо интересно. И аз се замислих, какво интересно нещо можем да говорим. И почнах да мисля какви интересни работи стават в мисля. Се оказа, че всъщност страшно много интересни работи стават в мисля в този момент. Много интересни има предвид много и като количество, и като важност. Неща, които кардинално променят начинът, по който ние работим. Неща, които ще направят много, някаква част от информацията, която се преподава в университетите, не само в целия свят, да стане абсолютно. Всъщност едно доста интересно място. Тази дискусия, тази презентация е за това. Както казах, ще засегна няколко теми. Всяка една от темите всъщност изисква още няколко презентации. Всяка една от тях ще изисква няколко презентации да се намези. Така че ще говоря на много високи ниво. Те са хвилите, както се казва. Поради ограниченото време ще ви помоля, може да запазите въпросите за края на презентацията. Там накрая ще има един слайд, който ще ви помогне да се помните за какво става въпрос. Така че ще може да ги зададете тогава. Би било перфектно. Както казах, темата на презентацията е парадайм шифтове в IT индустрията, които протичат в момента. Това е парадайм шифт. Термина идва от един пейпър, един труд, изследващ развитието на науката. Някъде от 60-70 години, помня точно. И се отнася отново на науката, че цялото развитие на науката става много често на някакви огромни вълни, които стават периодично. Например, теорията на относителността, квантовата теория и така нататък. Всяка една от тези вълни кардинално променя мисленето. Теорията започва да се използва много често на други места. Разбира се, там значението е малко по-различно, но съответно общо където разбирането е някаква значителна промяна в начина на мислене на хората в съответната област. Както знаете, такива промени има страшно често в тази индустрия. Много често излизат някакви нови работи, които обръщат хората. Интересното в текущия случай е, че сега в момента текат няколко такива промени едновременно. И затова ще бъде да се сега. Нека да започна прегледа на тези промени с нещо, което е близко до момент. Може би ще кажа по този начин. Добре. С нещо, което е близко до компанията, която се намира в момента, до актуализацията. Предполагам, че почти всички знаете за какво става. Много от вас са работили с виртуални начинки. Все пак ще поговоря малко по въпроса, защото е добре всички да знаят за какво става въпрос. И също така да получат по-цялостна представа от областта, днес да имат да знаят само някаква част. И това също тази тема ще ни доведе и в някои други теми по-нататък. Ще видите на къде ще тръгне цялата работа. Става все по-интересно. Виртуализацията. Преди време IBM
всъщност са направили първата виртуализационна платформа. Но някъде през 90-те години разни хора от Станфорд се хващат и правят апликация за PC, която позволява да напълно да емулират компютър. И вътре в тази апликация, може да се инсталира друга операционна система. Тоест, тя работи на Windows, но може да инсталираме още един Windows вътре в тази апликация. Този вътрешния Windows си мисли, че той се намира на чисто нова машина, някаква съвършено различна виртуална измислена машина. Това е направено някъде от интерес, но всъщност се оказва, че има страхотни практически приложения. Например, QA знаете какво е. QA хората, тестерите, виждат това нещо и казват, о, това е често. Аз тук, като излезе нова апликация, имам да я тествам на 3 последователни версии на Windows. Искам да гарантирам, че тя ще работи на всеки една от тези версии. Трябва постоянно да инсталирам нови машини, като инсталирам апликацията, след това да искам да изчистя нещата, да започна пак от чиста инсталация. И това ми взема страшно много време. Не може да просто да пусна да направя 3 виртуални машини, да всяка да инсталирам различната версия на Windows, които искам да тествам, и съответно там да се инсталирам апликацията, за да си естествам. После да други хора и казват, да бе, аз като пиша веб приложение, трябва да работя с всички версии на Internet Explorer. Ама инсталиране на няколко версии на Internet Explorer не е много лесно. Значи, просто мога да направя някакво виртуално машина, там да си имам Internet Explorer, си тествам приложението, така да работи. Супер! И така нататък. Значи, това може би първото така най-комерциално приложение на виртуализация. Добре, както споменах, хората много често искат да започнат от начален стейт. Но това се, че тъй като виртуалните машини всъщност са файлове, нищо повече. Файлове, които няма да се качат допълнително, когато работят. Тези файлове могат да се копират на едно надясно. Така че, ако да кажем, тим, като започнахме с тестването, имаме един тим тестове, който трябва да естестват някаква нова версия на някакво приложение. Сега, вместо да инсталират новата версия на всичките си компютри, и просто пащат виртуална машина, инсталират приложението за нея и после всеки си изправи копия на тази виртуална машина и си я пуска на компютъра. В рамките на секунди, минути, хората получават какво да инсталират нова версия на съответното приложение и могат да почнат да ги тестват. Може да се представите, различни много други видове приложения и виртуални машини по подобен начин. Но, освен това, хората се искат, може ли като инсталирам някаква операционна система, да направя снапшот на тази инсталация. И след това, като започна да инсталирам някакви правила, ако нещо се оплеска, да използвам официалната дума, ако нещо не сработи както трябва, операционната система се изчупи, просто да се върна назад преди чистата инсталация, която била преди инсталирането на това нещо, което е считало системата. С виртуални машини това става елементарно. Просто вместо който направите някаква стабилна инсталация, просто си правите снапшот и вече правите всякакъв на други работи. Ако искате да се върнете назад във времето, вършите се възстановявате снапшота и готово, все едно, че нищо не сте правили. Това е доста полезно. Също така, особено полезно пак в случая за тестването, тъй като го попълнах него, когато се инсталира някакво приложение и за това започне да се тества, обикновено по базата данни на това приложение се вкарва всяка информация, която е резултат от това тестване. Ако искаме да направим ново тестване, това е изчистим тази тест. И с снапшот няма нужда. Това се прави снапшот преди да започне тестването, след като сме клинични съдържани към снапшота, вече може да започнем до ново. Така че това е снапшотите са изключително полезни. Тук добре. Идват обаче разни хора от индустрията и казват, тук имаме много приложения, които трябва да работят в тези компании. Правене на една операционна система, няма да я споменавам,
на която положение работа почва да се чупят. Така че, за да бъде стабилна системата, да не бъде стабилна апликацията, ние правим чисто нов компютър за всяко едно ново положение. Така се допускаме в компания. Това означава, че ако искаме да правим 5 приложения, ще ни трябва 5 нови компютъра. Да ги инсталираме, да не инсталираме. И трябва да ги поддържаме, да плащаме лицензии, ще е лоша работа. Не може просто да се нади компютър. Освен всички друго, извинявам се, тези приложения вземат много малка част от ресурсите, много малка част от CPU на тези машини. Всъщност тези машини са практически не използват. Но заради стабилността на нас не трябва да бъдат много машини. Може да направим на една машина, да направим 5 виртуални машини, да ги сложим всички тези приложения там, да се работят независими от други и вече бъдат стабилни. Но това наистина може да стане това нещо и ни спестява много пари. Обаче, единственият проблем е, че става малко по-бавно, защото ако погледнете тук, над компютъра има една операционна система, после имаме виртуализационния слой и след това има още една виртуална машина, още една операционна система и чак тогава е апликация. Тоест трябва да минеш през две операционни системи да стигне до кабел. И още един виртуализационен слой. И очевидно има голяма цена като перформанс. Това сме да бъде. Не може ли просто да махнем долната операционна система и да се направи наша много тънка операционна система, да се занимава с виртуализация. И в тази операционна система директно да можем да инсталираме други. Това нещо се прави и се оказва, че това е идеален начин да се инсталират сървъри. Правиш си един такъв сървър, пускаш 5 операционни системи, за които говорят, които иначе са свои 5 различни. И нещата работят супер. Перформанс тайна в такъв случай някъде около 10%. Което не е толкова зле. Да, вече по-добре от перформанс тайна, като да кажем 90%, ако използваш нова машина за всяка една нова апликация. Тъй като там всяка апликация че не използва ресурсите на машината. Този подход явно изглежда доста причинен за бизнесите и започва да се използва все по-широко и по-широко. И тогава хората се зависят и кажат, всъщност виртуалните машини могат да направим много интересни приложения. Например, можем да направим кластер от няколко сървъра. И да направим така, че виртуалните машини, тези сървъри, да бъдат свързани един с друг, за да бъдат социални слова. Така че, ако поискаме да хванем една виртуална машина в единия сървър и да я преместим на друг сървър. Това звучи елементарно. Тръкът тук е, че това преместване може да стане, докато виртуалната машина работи. Тази технология, наречена vMotion, VMware, другите виртуализационни съвършени, се нарича Data Migration, такива неща. Не помня. Само да кажа тук, на слайдовете използвам очевидно слайдове на VMware, но има и други виртуализационни решения, безплатни също. Така че единствената причина да използвам VMware е защото такива слайдове има. С vMotion можеш да хванеш работеща виртуална машина, която работи някакъв продукт, сервер да кажем, който предоставя някаква web апликация, много важна за компанията или за клиенти, и да я преместиш от един сервер на друг, докато тя работи. За какво е полезно това? Например, ако имаме някакъв сервер и виждаме, че мислилата на тези и да добавим още памет. В общия случай, ако искаме да добавим още памет, трябва да го изключим този компютър. Ако нямаше виртуализация, програмата, която там ще спре да работи, клиентите ще ни се прекъснат връзките, трябва да се логват на пак и смътят да работи, и ще е много неприятно. С vMotion обаче, какво просто правим? Просто преместваме VM-ката, машината, която искаме да спрем, на друга машина, спираме съответната машина, добавяме памет, пускаме пак и хоп, връщаме VM-ката обратно на тази машина, която искаме.
Всичко това става без клиентите въобще да се усетят, че нещо е само. Една демонстрация на V-Motion беше клиентите играят на някаква видеоигра в такава такава машина, прави се V-Motion и фактически играеш на играта и въобще не усещаш, че нещо е станало. До такава степен има някаква малка пауза, но толкова малка е тази пауза, че практически не се усеща отново. Това е много интересно. Обаче, като се замислите, тази възможност се отключва страшно много други неща, които могат да се правят. Фактически прави диетата като нещо, което може да лети наравно надясно, да се премества в зависимост от най-различни условия. Сървърите отдолу могат да се сменят, хората отгоре не усещат нищо, което има раз. Ще дам още два примера за това. Много често, когато компаниите работят, през деня, т.е. имат, да кажем, някакви апликации, през деня тези апликации се изходят страшно много. Или да кажем, това е онлайн магазина. И имат много сървъри, които поддържат съответната онлайн апликация. Тези сървъри, когато са включени, черпят страшно много ток и вземат много ресурси. В дейта центровете обикновено разходът за ток може би има от най-скъпите неща. Така че бихме искали да минимизираме колкото е възможно. В края на деня хората обаче трябва да спят и съответно натоварването на тази web апликация или на апликацията в компанията разпада страшно много. И какво знаете сега? За кой трябва всички тия сървъри да се включат да поддържаме до нея? Можем просто да хванем някои от тези апликации, да ги преместим, да ги концентрираме върху по-малък брой сървъри, тези сървъри, които сме свободили, просто да ги изключим. И съответно намаляваме разхода на тока. От сутринта, когато започна да идват хората, да има отново търсени, връщаме линейките обратно върху машините, свободните машини и запалва, този начин отново няма тази разходност. Както виждате, това е просто пример за такъв трик, който V-Motion позволява. Нека да посоча още един. Представете си, че имаме няколко сървера с разпределение DMP върху газ, някакво натоварване. Не, до тук добре. Знаем, че се натоварваме да кажем на 70-80% от всеки свободно ТП. Но в даден момент някаква апликация започва да се използва много и да започва да прави нещо неинтесно. И започва да използва много ресурси. Като резултат, натоварването на съответния сървър, на който тя се намира тази минута, става много. И другите линии, които са на машината, започват да страдат. Имаме автоматична система, която се наблюдава какво е натоварване, какво натоварване трябва различните линии. И започва да ги разпределя между машините по такъв начин, че натоварването се стабилизира. По този начин, както виждате, всяка машина съдържа някакво нормално натоварване. Тоест, средното ниво на натоварването се нормализира. Няма който апликацията спре да работи, да изисква толкова много ресурси, системата автоматично връща другите клиенти да запълнят свободното място. Всичко това става напълно автоматично. Не се изисква никаква човешка намеса. Представете си алтернативата. Ако нямаше това автоматично поведение, ще да се налага постоянно да има хора в дейта центъра, които да следят натоварването на машините. Като видят, че има нещо, да отиват да местят клиенти ръчно, или пък ако не са клиенти, да спират машини, да прехвърлят софтуера от едно място за друго и така нататък. И ще е доста тежка работа. По този начин просто можете да покажете какви са вашите желания и да пуснете системата да се придържа към тях. И всичко става автоматично, всичко са место автоматично да много напред. Така че V-Motion е изключително полезен. Позволява много сложни неща. Има още няколко приложения, още много приложения, даже, извинявам се, но някои от които са особено интересни.
Какво става като резултат? Компаниите започват да виждат печалата от цялата тази работа. Виждат, някои компании започват да го използват и започват да спестяват много продукти и това се казва, и ние сме. Някъде в последните 10-15 години протича този мини параданчик, като смисъл, че преди 10-15 години беше абсолютно немислимо да си инсталираш софтуера върху нещо виртуален веб. Просто трябваше всичко да се инсталира директно в хардуер, за да работи възможно колкото се може по-бързо. Сега в момента е немислимо да инсталираш софтуера директно в хардуер. Освен ако не е някаква изключително специалност, че където трябва супер перформанс. В момента, ако да направиш това нещо в голяма компания, моментално би било чудовно. Просто всичко трябва да се виртуализира. Това е даденост. Защото, както видяхте, виртуализацията е много огромни възможности и спестява страшно много усилия на хората да поддържат системата. Да, и още нещо, което е интересно в момента, ако си купите сървър за Data Center, например, гарантирано е, че той ще има възможност да му се инсталира като виртуализационен слой, hypervisor, в ROM, т.е. още преди операционните системи. С други думи, самия сървър идва с виртуализационен слой. До такава степен това е станало стандарт, че просто няма как да се издава. Добре, тук за виртуализацията. Виртуализацията отпада ръката и за нещо друго. Виртуализацията не е задължителна за това друго нещо клауда, но помага страшно много, за да може да се знае. Предполагам всички знаете какво е клауда. Няма нищо много да говоря. Но, все пак, нека да започнем с такъв въпрос. Къде вкъщи държите вашия електроцентрал? Крилява? Под леглото? На покрива? Супер! Това е това място много важно. Едно време много добре се спомням това време, защото едно време се опитахме да пропагандираме хората и беше необходимо. За хората беше немислимо техните апликации да работят на някое място, различно от компютъра до тях, който могат да докоснат така с ръка. Това просто е... така ще има някъде в моята програма, че работи някъде там. Как става така? Абсурд. Трябва да обясняваме какво сега. Както нямате електроцентрала в къщата да се централните електрически уреди, просто има някаква услуга, която да предоставя електрически. В същия начин, ако искате да направите някакъв уебсайт с бизнес, можете да наемете ресурс платформа, където да работи този уебсайт. И те ще се грижат за това системата да работи и само трябва да предоставите там инсталацията или софтуера. И това няма нужда да е така. Общо взето и все още, за съжаление, в голяма степен това е идея, която силно се възприема. Има и легални причини за това, защото когато има касово дейност, много често има закони, които не позволяват тези данни да излизат да кажем извън рамките на системата и така нататък. Но тези проблеми, разбира се адресират по един или по друг начин. Но като цяло започва да има разбиране вече за тази идея. Ресурсите да бъдат наети. Когато се говори за клауд, в началото особено имаше много интересна дискусия. Шефът на Microsoft Лари Елисън беше изключително възмутен, че клаудът беше станал по-популярен. Така, софтуерната индустрия е просто fashion driven. Тя се движи от мода. Кой е това? Като е хората сменят наименованието на едно и също нещо по друг начин. И сега, нали, синьото е много почервено или нещо такова. Какво всъщност имах предвид това? Това, което имах предвид, че под клауд се разбират три вида. Основно три вида. Има някои други, но основно три вида са три. Software as a service, ето това.
Software as a Service, Platform as a Service и Infrastructure as a Service. Software as a Service е да отидеш и да наемеш някаква апликация, просто да използваш, да не се интересуваш къде е инсталирана тази апликация. Това за чули да познавам. Това са вод апликации. От тази гледна точка лагия да се е абсолютно това. Защото вод апликациите, всъщност изведнъж почнаха да види какво е. Може да има някаква положение, защото те живеят някъде в клауда, просто си го използваш. Но освен това апликациите, има и другите две нива. Infrastructure as a Service и Platform as a Service. Infrastructure as a Service е, ако ще трябва да кажем да говориш някакъв бизнес и искаш машина. Вместо да отидеш да си купиш машина, дадеш кредитната карта, отиваш при някакъв провайдер, казва, искам тук да ми дадеш достъп до една машина с два процесора, 4 гигабайта памет, еди такъв си нетворк, еди такъв си диск. Натискаш два бутона, 30 секунди по-късно имаш машина с два процесора, 4 гигабайта памет и еди какви си други работи. Малко по-бързо, отколкото да направиш поръчка за доставка на нова машина и после да я инсталираш. Това е Infrastructure as a Service. С тази машина можеш евентуално да направиш на нов десктоп, да си инсталираш нови неща и въобще се научиш наистина на нашата машина, просто дистанционно я управляваш. Това е Infrastructure as a Service. Platform as a Service е още по-интересно развитие в тази посока. Когато да се върнем назад, когато правим някаква апликация, пишем само код пишем, ако искам да направим някакъв сервис, онлайн сервис. Гледайте схемата, ето това къде е горе апликацията, която пише. Очевидно трябва да имаме сервер, това сервер трябва да има някаква операционна система. Вероятно има application сервер, който поддържа платформата, която е ползване. Имаме база данни, имаме други библиотеки, MessageQ, например, такива неща, които са необходими, за да може да работи нашата апликация. Поддръжката, т.е. инсталацията е поддръжката на всички тези неща. И всъщност това е работа. Накрая, ако направите една сметка, ще се окаже, че самото писане на програмата ще вземе може би максимум 60% от него. Не, може и повече, но проблема е, че поддържането на базата данни, например, е нещо изключително трудно. Трябва постоянно да се наблюдава, да не се е напълнила, дали всичко работи как. Трябва да се оптимизира, трябва да е специалист, общо дето база данни, ако искаш да постигнеш добър резултат. Ами може ли всичко това, тази част, когато всичко да те дойде на готово? И просто да се концентрираш да работиш върху апликацията. Това е Platform as a Service. Platform as a Service предоставят възможност просто да започнеш да пишеш някаква програма и ти дава библиотеки, с които директно получаваш достъп към база данни, месечката и всякакви други неща. Тоест, единственото, което трябва да се грижиш е да се напишеш приложението за апликация. Не се безпокоиш за никакви други външни ресурси. Както казах, в написането на кода не е толкова, как да кажа, началната инсталация на всички тези други работи не е чак такъв проблем. Всъщност най-големият проблем е как ги поддържаш. Например, ако имате операционна система, трябва постоянно да инсталирате патчове за фиксове и така нататък. На базата данни постоянно трябва да я наблюдават, да алокирате ресурси, сигурно че няма да видите и така нататък. Общо взето, в реална ситуация не е да на всички тези работи много тежко. Platform as a Service предоставя тези работи на готова, единственото, което трябва да правите е да се напишете програма. И това не води до някъде и до другата интересна тема, Application Development. Програмите, които ги пишем в момента, може да не които пишем в момента, но които са ги писали напоследък и все още може да ги пишем много така, са направили така, че изискват много грижи и внимание.
Като се напише, трябва да се следят дали работят добре. Дали има някакъв проблем. Ако видим, че се разголява по някаква причина, взема прекалено много дисково пространство и така нататък, трябва веднага да отидем и да администрираме някакво лекарство. Така че, ако искаме работеща система, представете си, че направим електронен магазин. Ако искаме такава работеща система, трябва много внимателно да я поддържаме, да работи тя. Има и друг начин обаче. Тоест, възможно е някаква системата падне, да кажем, някъде падне спред тока. И част от системата падне, трябва да ходиш веднага да търчиш, да пуснеш нещо, което да замести. Другия начин е просто да си напишеш програмата така, че тя може да има няколко различни инстанции. Тоест, много инстанции по-точно на програмата. И ако някоя инстанция спре да работи, просто автоматично може да се пусне друга инстанция, която да я замести. За сравнение тук, в първия случай може да се каже, че програмата е направена като домашен любимец. Трябва да се грижи за нея точно като домашен любимец. В втория случай, да използвам малко шегунито, това е вид аграрен девелопмент. Тоест, всяка инстанция е нещо като крава. Ако нещо стане с кравата, да е жалко, но какво да правим? Сега ще видим с какво може да направим. В момента, както казах, повечето програми се пишат така. В бъдеще програмите трябва да се пишат по този начин, написаните да бъдат стабилни. Написаните по този начин програми се характеризират с това, че ако евентуално някаква молния, да кажем, удари дейта центъра, имаме друг дейта център. Някъде той ще използваме подаването, като се възстанови дейта център, автоматично нещата се възстановят. Спишете спокойно. В първия случай, ако молния даже удари дейта центъра, просто отхващаш логиката си и лоша работа. В бъдеще програмите трябва да се пишат по този начин, а не както ги пишем сега. Платформа за сервис е много положителен тематика, ще позволява писането на този вид програми да бъде много по-лесно. Но, както казах това, детайлите за това може да са въпрос от друга лекция. Още нещо, което афектира значително application development. Преди 10 години, как разбирахте дали, не повече от 10 години, преди 10-15 години, как се разбираше дали един процесор е по-бърз от друг? Как да честота? Точно. Тоест, по единия като е на 400 МГц, другия на 600, не е по-зависим. Сега в момента, доста време насам, всички процесори са на някъде предвидят как софтуер, за да го разберем. И се оказва, че дори процесорите да имат предвидени всички лекарства, някакви все пак са по-бързи от други. Общо взето сме достигнали физическите лимити на възможността за увеличаване на атаки на частоти. И това не е ли края на закона на Гуру? Закона на Гуру, предполагам, знаете, на всеки 2 години това на транзисторите на един чип се увеличава и съответно перформансът се увеличава. Но като даваме такъв физически лимит, това не е ли края? Това причина, че хората един са друг начин, да го заобиколят. Вместо да увеличават тяхната частота, просто да започва да слага повече процесори на чип. В момента, ако повечето чипове, т.е. процесорите, които купувате, ще имат между 4 и 8 кора на чип. Тоест, 4 и 8 различни процесора. Това е Intel-ът, не се начинът, по който се заобикаля, просто започва да се слагат много кора, започва да има и повече процесори в компютъра. Един сервер в кубит обикновено той има 8 процесора. Сега, има ги крайна процесора. 8 по 8, 64 кора. Ефективно получават компютър с 64 процесора. В момента Intel има дизайн за чип, който има 1000 кора. Разбира се, не е ясно кога ще го направим, но допускам, че няма да бъде много далечно.
Ако следваме експоненциалния закон за развитие на технологията, можем да очакваме, че някъде 2020, след 2020 по някакво време, ще имаме компютър с милиони кодове. Не мислите ли, че ще има известна разлика в програми, как трябва да се пишат програмите за компютър? Ако в момента програми, които примерно се пишат, да бъдат последователни. Което е много лесно, е просто хубаво. И с увеличаване на тактовата честота, нещата работят перфектно. И в момента, в който има много кодове, ако напишеш, имаш 1000 кода и напишеш програма, която работи по този начин, ще използва само 1000 от възможностите на системата. Единственият начин нещата да се заобиколят е да се използва паралелно програмиране. Това, което е важно, е тези милиони кода, които виждате след 2020 година, фактически ни задължава да започнем да пишем кода по този начин. Просто нямаме избор. И което е по-лошо, ние си научили как да пишем паралелно код сега. Как сме научили? И да върнем с shared memory. Имаме тредове, имаме локове, мютекси и така нататък, които определят как се работи с този shared memory. Което е много интересно. Има много дълги процедури, после standата, предполагам, че ще учили това нещо. Малък проблем. Обаче, този подход не е скалиран. Защо? Защото ако имаш милион хора, или трябва да кажем, всички те чакат за достъп до някаква памет, те ще прекарат по-голямото част от времето си в чакане за достъп. Общо взето програмата няма как да работи, няма да работи. Просто не става. Shared memory подхода е изключително неефективен, когато имаш много време. И по-лошото, с него страшно много трябва да се внимава с error handling. Защото ако някакъв тред вземе лог за някаква част от паметта, започне да го променя, в този момент кашне. Упс, може да освободи лока, но паметта вече няма да бъде в консистентно състояние. Всички други треди ще се хванат за лока и ще кажат да бъде доста по-лесно. Общо взето положението е много трудно. Слава Богу, има и друг подход. И това е с месец часа. Използвайки актьори и съобщения между тези актьори. И този подход скалира доста добре. Всъщност има едно много добро доказателство, че той скалира добре. В тази зала, например, аз виждам 100 актьора, които си говорят и изпращат съобщения на български език. Помежду си. Човешките общества всъщност следват ето този модел. От Земята в момента има 7 милиарда актьора, които си комуникират с месец пасен. И системата работи. Скалира. Може би не е перфектно, очевидно, но работи. Хората не седят и чакат през цялото време. Какво са всъщност актьори? Защо съм това да правя снимка? Защото когато програмирате код по този начин, трябва да мислите, че вие сте режисьор и правите да ходите в продукция. Програмирате, имате някакви актьори, просто не казвате какво да правят. Всеки актьор има някаква проста роля. Получава някакви съобщения, обработва ги, пуска други съобщения, може да създава други актьори. Как добра аналогия в човешкото общество. И така, общо взето нещата работят. И може да се запитате, добре, това изглежда интересно, ама не е много трудно. Оказва се, че също като се научи, доста ефективно, не е никак трудно. Дали е стабилно? Тук може би ще се скочи малко. Има няколко езика за програмиране, които са специално дизайнирани за програмиране по този начин. Един интересен use case с Erlang. Той се използва от Ericsson. Шегата е, че се казва Erlang, защото Ericsson не научи. И това е въпрос.
Има switch, който е направен написан на Erlang, например, един от случаите, техните, и софтуерните си, извинявам се. Тези 20 години стабилността на този switch се изчислява статистически на около 9 милиарда. Това са 9 милиарда. По принцип, ако имате веб апликация в интернет, и тя има стабилност 3 милиарда, 9,9%. Това означава, че за една година може да крашва някъде около 9-10 часа. Тоест 9-10 часа не е работи. Което не е толкова, не е добре, но не е толкова зле. Ще се за окей. 4 девятки на availability е 1 час на една година. Доста добре. 5 девятки са 5 минути, ако не се лъжа, на една година. Ако напишете такава апликация, хората от Wall Street от другите места ще дойдат и ще почнат да раздават език. Просто това се счита за някакво страхотно постижение. В този случай, за този switch, availability е 9 дни. Това означава това? 3 секунди downtime 100 години. Тоест, фактически това не е крашка. Имайте предвид, че тук говорим за switch, чието софтуер се апдейтва периодично. Въпреки, че софтуера се апдейтва, той продължава да се работи. Просто месеч модела дава огромни възможности, подобно на виртуализацията. Месеч модела дава огромни възможности, записани за стабилни копи. Просто, да, не са хора. Както казах, езиците за програмиране по този начин са Erlang, Scala, има и някои други, но тези са основните. Scala особено е JVM базиран език, което означава, че лесно се връзва към много от библиотеките, които са написани на тях. Има страшно много, не страшно, има няколко фреймворка, които могат да се използват на други езици. Akka е особено популярен, всъщност това е в голяма степен това, което се използва в Scala. Но ако имате някакъв любим език, потърсите, сигурно ще намерите фреймворк за Akka да е използване на този език. Добре. И това не води до някъде на друга тема, бази данни, което като че е доста различно, но всъщност е свързана до някъде. Последните 30-40 години всичко, което се прави в базите данни, е било добро едно и също. Тоест, взимали сме до някакъв steady state и разбрали сме как нещата се правят. И знаем, че се правят така. Имаме RDBMS система, наречена база данни. Която е някаква централна база данни, като имаме веб апликация, например, тя се връзва към тази централна база данни и започва да прави някаква заработка, да прави query-та. И тази база данни има asset property. Предполагам сте учили база данни? Не? Добре, окей. Това е нещо, което сигурно препоръчвам да се научи, защото е в основата на всички по-значими приложения, които се правят. Не можеш да направиш по-голямо приложение без база данни. Абсолютно. Тоест, необходимите база данни. Централизирана база данни, която е RDBMS, трябва доскоро работеше перфектно. Но изведнъж се появиха веб апликациите. Веб апликациите с какво се характеризират? Че има страшно много юзери. Тези юзери са в различни места и света. И този подход изведнъж става много неприятен, защото ако базата данни е централна на някакво място, искаш да се свържат веб апликацията, като искаш да работи, да кажем, в континент, ще има така известно забавяне. Освен това, базите данни не могат да се, тези бази данни, не могат да се репликират толкова добре на големи разстояния. Те работят добре само на кратко, малко разстояние. Хората се хващат и казват, не става тая работа. Може да направим. Първо, тези бази данни използват много транзакции. За нас транзакции не ни трябва. Ние просто искаме да запишем там нещо и после да го прочетем. Така че, както казах, извинявам се, RDBMS-ите предоставят тези условия, средство и силина. Хората се замислят и казват, всъщност
на мен само не трябва да мога да записвам навсякъде, където да съм дали, Европа, Щатите, Азия, искам да мога да записвам различни неща. И ме интересува, че тези неща могат да не са в много консистентно състояние. Това дума, че известно време информацията в тази едно такова различно от информацията, която е цяло. Важно е в края на деня нещата да се синхронизират. Това последното, което го казах, се нарича eventual consistency. Това е нещата, ако е консистентно, това означава, че даваме всички системи знаят едно и също нещо. Но можем да направим системата така, че да не се знае едно и също. Не просто накрая нещата да се нормализират. Но единственото нещо, което е важно, да пишем и да четем много бързо. Хората започват да правят много, започват да измислят бази данни по въпроса. Освен това казват, имаме нужда не само да записаме нещата в таблици, както relation бази да не направят, искаме да ги записаме и по друг начин, да кажем в графи, както е необходимо за Facebook, например, виждате се да за граф, p-values и така. Тоест, p-values означава да кажем, че Гошо е на 25 години. Това е p-value pair. Такава информация да записваме и не трябва таблица. И хората започват да правят страшно много нови бази данни. Това, което виждате тук е Consistency, Availability, Partition Tolerance. Представяне на една много известна така наречена CAP теорема. Какво е CAP теорема? Тази данни може да бъде consistent. Това, което обясних всички неща, да имате на всички информация. Може да бъде available. Имаш много бързо четене и писане от всякъде. Всички части на базата данни. И може да бъде и partition tolerant. Това означава, че може да работи на много големи разстояния, много големи разстояния. И също така, ако има проблеми с някъде, ако има някакви всички, много добре да могат да продължат да работят, въпреки че има прекъсване на грешки. Това е много реален случай. За web апликациите е изключително важно да имат partition tolerant, т.е. да бъдат дистрибутирани. И е важно да бъдат available, т.е. бързо да има информация. Оказва се, както теоремата казва, че не можеш да имаш тези три неща едновременно. Може да имаш само делта. Това е доказано, т.е. теоретическа невъзможност. Да, избираш сега. Ако искаш consistency и availability, общо взето това са RDBMS системите, relational базите данни, ето тези червените точки тук. Написват се съжално на всички тези други системи, които се наричат NoSQL системи, защото просто следват съвършено различни принципи, както казах. Basic принципи, т.е. основните принципи. И те правят баланс, т.е. те избират или consistency и partition tolerance, или дистрибутиран consistency, или дистрибутиран availability, т.е. да може бързо да дистрибутиран всеки. Има страшно много такива бази данни. Те станаха страшно популярни. Всички казаха, SQL е друга. NoSQL е истината и всичко стана много популярно, eventual consistency стана новата мода. Обаче не трябва да кажем, като това може би този цитат е от последната година. Трябва да хората като го използваха. Това е Google. И се оказва, eventual consistency е много различна, много хубаво се използва. Защото не са ти консистентни нещата, трябва да правиш много проверки и така нататък. Просто много сложно, много възможност да грешиш. Ужасно. Така че искам да изходя някакви по-малко. Тогава имате разни професори, които са работили с база данни в това момент. Казват и почва да гледат, казват, наистина имате някои много добри идеи. Те работи да го правят. Обаче, това къде сте го направили, аз тук съм писнал един текст, 1984 година, преди кое си писание, като казва, че това нещо сте направили. Не е. И сега това другото нещо, това го пробваме преди време, то не работи така, много по-добре ще стане вели после. И могат да се хващат и започват да прилагат новите идеи към SQL системите, към relational системите, към SQL системите, правят нещо наречено мини SQL. Тоест започва да правят системи, които са подобни на сегашните. Някъде но са вече много по-дистрибутирани и работят по съвършено различен начин. Този професор тук, Том Дрейкър, той е авторът на Postgres, оригинално автор на Postgres бази данни. И на някакви други бази данни, много известни. Да написа тази интересна статия преди няколко месеца. Всичко, което знаем за базата данни в момента е грешка.
шведска тогава. Ако случило нещо за базите данни тук, много вероятно тези неща вече са невалидни. Тоест може би не вече, но ще станат невалидни следващите 10-15 минути. И ето къде съм отбелязал някакви неща. Например, може би най-ключовото е, че трябва да се използва памет вместо диск. Защо? Ето малко сравнение за скорост на достъп на различни неща. Колко на достъп до памета 100 наносекунди. Това е за определени сега. Писане в мрежа 5000 пъти по-бавно. Това е за комуникацията беше. Диск 100 000 пъти по-бавно, отколкото памета. Общо да се чуеш добре, не може да всичко да отложи памета. Ще кажеш как да е. Тук имат база данни с 1 терабайт. Как ще влезе за това нещо? И тогава изведнъж се оказва, че в последните години паметта започва да става много ефтина. 1 терабайт памет, това са 16 компютъра с по 64 гигабайт памет. Това е нищо. Това е нищо. Скъпо е, но за един бизнес това е нищо. И се оказва, че всъщност много от базите данни просто могат да се наблюдават и да изцяло до памета, където обработката на информацията е много по-бърза. И дори в момента да не могат да влязат, изчакайте 2-3 години ще могат. Просто нещата се движат много бързо. Цените падат и така. Ето това, което виждате тук е RAC, система само с памет, 140 терабайт памет. Мисля, че е доста подходяща за база на место. Добре, това е това. Много SQL хората, дето казват, тия SQL хора са динозаври. Стегите на ние. Вие искате тогава нещо съвършено различно. Или SQL хората, дето казват, като имаме силни идеи, разбиране за това как се правят бази данни, и ще трябва нещо по-добро. Кода. Факт е, че двата лагера се правят. Защо? Защото има use case-ове, където NoSQL базите данни са перфектни, има други use case-ове, където просто трябва да използваш NewSQL, иначе живота ще бъде много сложен. Всъщност решението е не да изгледаш програмна база данни, както видяхте от капилемата, не е възможно да има такава база данни, която покрива всички use case-ове. Трябва да се направи хибрид, да използваш различна база данни, за зависимост от конкретния use case, който е необходим. Например, тук съм дал малко, имаме апликация за WebStore. Списъка на продуктите е най-добре да ги сложи в блок на базирана база данни, като много види. Тъй като там идеално може да се съхраняват данни в някакъв, какъвто си искаш по-малко. Да добавяш нови неща, ще става много лесно. От друга страна, ако използваш такава база данни, да записваш кои юзери, които са логнати и какво са правили, това е много ужасно, просто тя не е подходяща за това. Това трябва да използваш кей value store като персонал за тази цел. Когато правиш една по-сложна апликация, абсолютно задължително е да се използват различни бази данни, за да постигнеш оптимален резултат. Това се нарича Polyglot Persistence. И слава Богу, в следните години започва да става популярно. VMware работи интересно, че VMware също работи на тази. И последното нещо, което е много бързо, Software Defined Data Center. В момента, това, което виждате тук е Storage Rack. И струва много път. Това е IBM, че няма значение. Винаги си имаме такива работи. Тези работи са Storage, фачно много терабайти и са страшно скъпи. Хората казваме, знам, че се запитат, знаете какво ние, като имаме страшно много машини, всяка една от тях има памет, има да излива някакъв диск, който е доста голям. И може ли да ги надържим през нетворк? Като ги надържим през софтуера, да имитираме всъщност някакъв такъв скорост девайс, като този блок. И оказва се, че може. И всъщност може да хванеш много ефтини машини, да ги надържиш през нетворка, да сложиш такъв софтуер и знаеш, хоп, получаваш този скорост. Същото нещо може да се направи както с Storage в случая, така и с нетворкинг. Тоест,
Специализираните нетворк свичове и други работи малко по малко ще започват да се сменят и да бъдат заместени с стандартна хардуер, който се контролира от софтуер. Общо взето достигаме някъде края на ерата на специализирания хардуер. Ако погледнете внимателно в бокс, ще видите, че компаниите с такова портфолио, така почва да се колебаят малко акции. Да завършим. За какво говорим тук? Първо, Application Deployment. Application Knowledge Deployment. В началото, миналото, сме свикнали да деплойваме нещата директно на хардуер. Ако решиш да направиш нещо друго, чао. Сега в момента е точно обратно. Ако деплойнеш директно в хардуера и в виртуална машина, много вероятно, на Запад поне така, много компании ще кажат чао. Просто това е недопустимо. Преди, ако искаме да започнем нов бизнес, отиваме купуваме и софтуер бизнес, така да отиваме и купуваме страшно много компютър. Става има някакъв софтуер сервис, да се направи сервер. Сега в момента няма това нещо. Вадим кредитната карта, 10 минути по-късно имаме всички сервери, които са нужни. Конфигурирани и готови. В момента апликациите, които ги правят, са като домашни животни. Трябва да ги гледаме, да се грижим. Апликациите, които трябва да използваме в бъдеще, както казах, използват чудовително наречено адмирателен модел. В смисъл, да могат да само възстановяват, да купуваме лесни нови, да създаваме лесни нови части в системата и така нататък. Тоест да не търгуваме особено много, ако нещо се погреби. Може би най-значителното от целият този систем. Промяната на ситуацията с процесорите практически гарантира, че ние трябва да пишем паралелен код. Не просто паралелен код, а меседж базиран паралелен код. Тоест, всичко, което учим в момента за програмирането с последователно програмиране, което да се учи, алгоритмите, които сте ги учили за них, са изцяло за последователно програмиране. Учили сте паралелни версии на софтуер. Голям проблем. Това нещо ще ви трябва. Паралелният код, който учите в момента, как да се пишат мултипредит програми. Всичко това нещо става безполезно. Трябва да научите съвършено нов. Всички трябва да знаем съвършено нов начин на програмиране. Просто нещата се променят кардинално. Както казах за базите данни, свикнали сме да имаме една голяма централна база данни с дисковете, всичко да се пише на диска. Сега в момента сме дистрибутирани бази данни, които се държат всичко на паметта. Има и други промени, това се направи може да изпълня. Свикнали сме да избираме една база данни и да използваме за всичко. Грешно, трябва да използваме различни бази данни, в зависимост от use case, който е необходим. И последното, както казах, вече няма специализиран хардуер, просто може да използваме стандарт. Има една китайска поговорка, която се признава с китайски по-кратки времена, дано живееш в интересни времена. В момента това е много интересно време, защото, както казах, голяма част от това, което знаем от миналото, се учили и така нататък, се промени. Хората, които не успеят да се адаптират, ще загубят. Тези, които обаче успеят да се адаптират, това е вид криза. Кризата, освен всичко друго, е и възможност. Хората, които се адаптират, имат възможност да предпочитат доста. Сигурен съм, че някои от вас може би ще успеят да се хвалят да направят тулове, които ще помогнат да се направи тази транзиция, този транзишън към нова технология. Или също така може да започнат да правят продукти, или системи, които ще се използват като пример как да се правят нещата на бъдеще. Така че ви го посъветвам да погледнете тези неща, да прочетете малко повече за тях, защото това е бъдеще. Окей, това е от мен.